Здравейте, колеги, приятели, преподаватели, който не ме познава, аз се казвам Петър Парапанов и съм бакалавър по социология на правото, икономиката и иновациите. И днес на мен ми се отдава тази чест да открия юбилейния ни научен семинар по повод 25 години от научната лятна практика, наука, технология и иновация. Това има много съществено значение за нашето обучение, тъй като се преплита теория и практика. Тоест, ние ставаме свидетели на това, как наученото може да го имплементираме и в професионалното, като ни се отдава възможност не само да трупаме знания, но и да ги приложим на практика. Тоест, всичко това, което знаем и можем, да го приложим в професионалното поле на науките, които сме избрали и да растем напред. Да се развиваме не само академично, но и професионално. Разбира се, за това трябва да бъдем изключително благодарни за търпението, организацията и здравите нерви на доцент Тихомир Митев, който заедно с професор Чулуков ръководи въпросната лятна практика и благодарение на когото, конкретно на доцент Митев, днес сме се събрали, за да отбележим този юбилей. Като програмата ни днес включва научни доклади от нашите добри студенти, аплодисменти за Спас. Очакваме също така и на нашия докторант Петко Калайджиев да се появи и да представи доклад, който е доста интересен, тъй като преплита две сравнително общи, но и толкова различни научни парадигми. И разбира се, ако остане време, доклад ще представя и аз. След това продължаваме и с един инструктаж за вашата лятна практика, да си поговорим малко повече какво точно ще правим, да се организираме и ще завършим подобаващо. И от тук нататък, за да ни измерим повече Спас, давам думата на него, за да представи своя доклад. Две думи, колеги, за тези, които сега имат практика на наука, технология и иновации тази година, 2025. Останете за третата сесия, която ще започне в 2,5. Тоест, след инструктажа останете, за да видите какво е свършено през тези 25 години в тази практика. Това ще ви помогне да се ориентирате и да се почувствате, сигурен съм, че ще се почувствате горди, че сте част от това. Така че останете и след инструктажа за вашата практика. И разбира се, не на последно място, нека да благодарим и на Политическия университет, към който ние също сме част. Ние взимаме и даваме на него, но нека да бъдем благодарни за това, че ни е осигурена база, осигурено ни частично финансиране за провеждането на лятната практика. Благодаря, колеги. Спаси, думата е това. Здравейте на всички. Добре, искам да благодаря на доцент Митев, че ме покани, на всички други организатори, които направиха това нещо възможно. И аз съм Спас Вигински, уча гражданско образование в София и английски в Полски университет. И от сега ви казвам, съжалявам, че ще си чета доста това, което съм писал. Не искам да излизам в скоби и да губя още от малко време, което ми полага. Искам да остана време за въпроси, ако има нещо неясно. Кой по-добре да започне тая научна сесия от неучени, така че аз няма да аргументирам. Първо, ще говоря с посебна науката от гледната точка на един автор, на Томас Кун, и аз няма да говоря за посебна науката от чисто научна гледна точка, така наречена, нали. По-скоро ще говоря за нея през риториката и как посебно-научните теории се разпространяват. Естествено, научните мнения, които имам, идват от консенсуса на научното общество и на науката като цяло. И те ще разгледаме тази риторика чрез един от най-срещаните аргументи, с които псевдонаучените се защитават. Чрез Томас Кун, той е американски историк, философ и социолог на науката и е важен проект учение, но днес ще говорим за една от тях.
И тя според мен е най-важно в днешно време особено и точно тя е в сферата на псевдонаучната дезинформация и мисинформация. Интересното е, че той не говори конкретно за псевдонауката, но все пак ще го използвам, защото много от използваните аргументи от точно тия псевдоучени идват точно от историческа гледна точка. И нали, като цяло няма да навлизам много в това, което той казва в неговата книга "Структура на научните революции", тъй като няма да ми стигне 15, няма да ми стигне и половин час, но по-скоро един час ще ви платвам за крън. Така че само ще вкарам едни базисни термини. Първо, това е парадигма, какво е тя. И това е набор от факти и методи на изследване, правила и стандарти за приеми или отговори на научна етика и прочие, както и проблемите, които една наука може да се занимава и кое може да реши цяло. Тя е сърцето на една наука и когато има криза, т.е. грубо казвам голям проблем, който не е предвиден и не може да бъде решен от парадигмата, този проблем хвърля цялата наука в хаос, тъй като парадигмата не може да се реши, тя е базирана в това нещо. Кун разглежда най-вече науката в точно този хаос и как тя излиза от нея. Днешните псевдоучени искат да изопачат нормалната наука, според мен, по-нататък ще стигнем за това, искат да изопачат в такава криза и учените не знаят какво приказват като цяло. И сега другите два термина, които прави разлика между нормална наука и екстраординарна наука. Накратко и много сдърпано, нормалната наука решава проблеми, намира нови открития и всички учени в нея я намират за прогресивна, защото парадигмата ѝ работи. А пък екстраординарната наука от друга страна е такава, която поради наличието на криза науката не може да извършва фундаменталните ѝ функции и тогава дори учените започват да губят доверието си в нея. Естествено, това са два различни етапа, т.е. всяка отделна наука е била екстраординарна и после е върнала от нормата и има възможността от нормата пак да излезе в екстраординарната си норма. Според мен, днешната наука е нормална и тук точно си проличава някакво това, което казва Кун. Ние виждаме как научното общество осъзнава, че няма всичките парчета от метафоричния пъзел. И така проблеми като защо, как Вселената се разширява и как така генетиката е детерминирана, обаче също време се афектира от чужди фактори. Те не са основен проблем на различните си направления. И има учени, които предлагат някакви решения, както научното общество като цяло, така и отделните учени осъзнават, че това е по-близо до философия, отколкото наука. Това забелязва и Кун, че в отделни дисциплини неприетите теории, както и старите отиват в философията. Разликата е, че тук, в нормалното днешно наука, учените абсолютно приемат това факт и не ги утвърждава, че са истина, докато псевдоучените абсолютно правят точно това. И макар и да има сфери, където учените, грубо казвам, се признаят, че няма представа да говорят, псевдоучените решават да аргументират вече приети научни факти. Нали, това е формата на Земята, нищо това е достатъчно утвърден факт. Защо? Според мен псевдоучените не искат да подобрят достоверността и авторитета си в науката, колкото искат да свалят авторитета и достоверността в науката до тяхното ниво. До нивото всеки сам прецени. И според мен това е поради ред причини, поради слава, идеологически принципи. Но нека сега видим с какви аргументи ги правят и ще разгледаме три. Първите два ще ги разгледаме през един бивш медицински доктор, Андрю Уейкфилд, който е така нареченият баща на модерното антиваксърско движение, публикува своето изследване, че ваксината против морбили паротит и рубеола води до аутизъм. Сега, тази статия не е взета на сериозно в научното общество, нито сега, нито преди, още когато е изгледано. И ще стигнем това защо, но медиите тогава, особено в Англия, защото това е разпространено и разпространяват навсякъде, нищо лично от медиите, не казвам да ги слушате, те си научили Европа, бих казал, от тогава, но факта е, че така се случи.
И първият аргумент, който ще разгледаме е, че Галилей е бил гонен заради идеите си, както сме ние сега, защото науката е догмастична и не приема чужди мнения. И по принцип учените буквално го гонят, те го махат от медицинския регистр в Англия през 2010, защото методите му на самото изследване не са били правилни, както и задните му мисли, за които сега ще ви обясня нещо много интересна част от цялата му история. Той започва изследването си, това да докаже, че ваксината точно тази води до аутизъм, защото адвокат му плаща да намери връзка между аутизъм и MVR ваксината, за да изготви класово дело от името на родители на деца с аутизъм срещу производителите на ваксината. Освен това, Уейкфилд запазва патент за отделни ваксини срещу морбили паротитировала, които иска да продава естествено. И много ясно, той се намира и инвеститори, които искат да му помогнат за изследването и разработването му. Тези всички неща и много повече знаем от журнализма принцип в Англия и от по-конкретно от един журналист, Нил Брайан, който съм ще ви покажа от с неговия документален филм. И нали, точно сега да ще ви го кажа. Така, учени като Галилей, Коперник, на другата страна, десето ми няма много. Да, учени като Галилей, Коперник, Дарвин са си защитавали тезите многократно, потвърждавали са си теориите много пъти. И от друга страна, нека видим какво става, когато Брайан Дир среща антропологът, Вземем какво става, когато Антон Уейкфилд се среща с Брайан Дир, човек, който го разглежда, му праща имейли, опитва се да се свържи с собствено цяла година, за да му зададе някакви базисни въпроси, които той има. И сега нямам звук, обаче просто, нали, това е Брайан Дир, отива при доктор, не знам колко виждате. И сега, когато Уейкфилд забелязва кой е, и оставя да му отговори на всичките въпроси, естествено, нали, изобщо си събира багажи и не бяга от него. Това е на същото ниво явно като Галилей, Дарвин и всички други учени, които си доказват теориите многократно. Ще ви изложа по друг начин. Галилей не е имал патент и инвеститори и маркетинг за пръстените на Сатурн. Той просто е искал да сподели своите открития на тогавашната наука и била гимнастична от религиозна гледна точка, както има доста исторически избори, които като цяло по-скоро показват Галилей, по-скоро като Сократ, в този смисъл, че е бил меко казано дразнещ и се е подигравал с папата и се е подигравал като цяло с цялата религия и заради това са го осъдили и така нататък, както и да е. Днешната наука е изградена върху предразположеността на учените към нови теории. Кун казва, че научните революции стават благодарение на нови в областта или млади учени, които не са толкова лоялни към парадигмата и могат да мислят отвъд нея, когато тя е в криза, естествено, каквато днешната наука не е. Тези нови теории се приемат от същите нови в сферата и други млади учени, докато теориите на Уейкфилд са отхвърлени и от нови и от стари, тъй като те не следват научния метод. Те не са повторяеми, тъй като са базирани на лоша наука и лъжи. Сега, от друга гледна точка, сега ще говоря малко за методите на самото изследване на Уейкфилд, през аргумента, че разликата между псевдонаука и факт е време. Това няма как тук те случаи, сега ще ви обясня защо. Цялата теза, общо взето на здраве, на Уейкфилд лежи върху това мнението на родителите, че са забелязали аутизъм в децата и колко си време, след като им е била бита ваксината. Естествено, това някак да бъде взето на сериозно, ще ме извиняват сега, тъй като те родителите не са достатъчни експерти, за да могат да преценят такива въпроси. И не всички родители посочват ваксината, а някои от тези, които я посочват, всъщност не са. И Уейкфилд буквално просто е излъгал.
И точно това знам благодарение на Тир, свързал се с едно бащите на децата и той е казал, това не е така, аз не съм казал такова нещо. И е имал една кълна детски тормоз, който Уейкфилд е извършил върху буквално деца, който няма да влизам толкова напред. Също така главният асистент и изследовател на точно на това изследване, Николас Чади, който по-над е искал именно му да бъде махнат от тази статия, защото не е бил съгласен с изхода, е казал на Уейкфилд, че не е видял никакъв паротит в пробите от децата, след което Уейкфилд не е приел това негово откритие и критикувал Чади за използване от него метод, който самия Уейкфилд е бил приел и е бил одобрил. Също така този метод е одобряван и е приет и от други учени след него, след като е била публикувана тази статия. Така че го обобща по този начин. Дори след 50 години да се намери страничен ефект причина на ваксините, статията на Уейкфилд ще бъде само епистемичен размер, нищо повече. Третият аргумент е науката е лекарска и не приема друго мнение. И тук малко ще ви критикувам, но съвсем лекичко, и то по-скоро за днешно време по-скоро. Той казва, че науката от такава книги и четени от всички се превръща в по-академично и вече се публикува в статии за други учени. Според мен, може би е било така, когато е писал структура на научните революции, не знам, не съм бил там, през 60-те, но сега не е така със сигурност. Науката се публикува задълбана за всеки читател във вестници, списания, учебници, енциклопедии, излъчва се по телевизията, в форма на новини, специални предавания и така нататък за всички зрители. Естествено и в интернет, където има всичко от Нил Деграс Тайсън и Бил Най, високо уважавани учени с предавания, с статии, с една камара работа, до конспиративни теоретици, които смятат, че евреите контролират времето с космически лазери, докато се кланят на страната и се къпят в бебешки. И нали, нека бъдем честни, науката и преди не е била за всички. Когато е била писана в натура философия, тя е била за други аристократи или свещеници, които са могли да четат или са имали възможността и времето да четат. И нали, в крайна сметка всичко това, според мен, е един от най-главните разпространители на такъв тип алтернативна наука са подкасти. Нали, те се слушат от милиони хора и на тях се канят хора като Нил Деграс Тайсън и Робърт Ф. Кенеди, който е днешния обществен министър на здравеопазването в Америка, който има култови мнения като това, че всички ваксини са лоши. И също така, че коронавирусът е бил направен по такъв начин да не докосва евреи. Така че, нали, тия хора са на една съща мнение, на една съща стойност. Така поставят двамата на един съща предмет и отново се свежда на всеки сам пациент, който слуша, и двамата са там, значи двамата са стойностни. И пак извинявам се, само един от тях е прав. Това има значение според мен и това е важно, защото псевдонауката ти казва, има нещо скрито. Ваксините ти причиняват нещо, което те не искат да знаеш. И конспиративните теории ти показват кой е този те и трябва да мразиш и така нататък. И естествено това се свежда и до политически нагласи, което нали, те да ти казват какво трябва да направиш срещу опресорите. И не мисля, че трябва да обяснявам колко вредно може да бъде едно движение, платено от грешна информация, предразсъдъци и лъжи. Всеки може просто да си пусне новините. Благодаря ви. Ако имате въпроси към Спас, може да ги зададете сега, може и в края на сесията една обща дискусия да си направим, както е по-комфортно. Аз предполагам, че ще спея. Ако няма въпроси. Може ли ти да ни питаш, да ни питаш, каква част от аудиторията сме вакцинирани? Вярвате ли в конспиративни теории? Или по-скоро теории, породени от псевдонауката? Все така, смисъл. Все така. Това наука. Коя е последната конспиративна теория, на която попаднахте или направите? Аз лично мога да ви дам истински примери, защото по принцип този доклад имаше друга цел. Начално ще е просто това, защо не е важно. И аз случайно просто бях на работа и си говорих с колега, който е началник на цяло
бранш на фирма, 40 годишен мъж, гласуващ, ми каза, че пирамидите на Гиза, това е малко по-хуманитарна наука, не е чак толкова естествено, но ми каза, пирамидите на Гиза те не са били гробници, те са били за нещо друго и не са ги построили египтяни. Аз съм някакъв добре, си малко дърт да мисли. И това също така имам една колежка, която вярваше, че в ваксините против коронавируса има вода. Нали, всички тия неща са неща, които ме мотивираха да мина на тази страна. Не искам да говоря. Мислете се, може да. Може ли да се попитам нещо, защото ви доста късно, извинявам се. Там ти беше споменат FireRabbit от тази връзка, защото FireRabbit, по-FireRabbit. Не. Да, защото там аз мисля, че това, което той се посочва, той говори много противоречиви неща, но има интересна връзка с псевдонауката, защото той казва, че когато става въпрос за научните големи телевизия, много от тях щупват преди установени, как да кажа, норми, точно това, което бяхме изградили в пръсте. Но това и, как се каже, на база на това щупване, последствие метода се реконструира и се дообогатява един метод по този начин. Това принцип е хубаво, но той казва именно там и ако си точно това се получава именно в тази пролука, между двете, защото да се върнат едни хора, които търсят признание. Това като цяло се види, може би през структура на научната революция, през Томас Кун забелязва, че точно когато има някаква така голяма кризи, когато науката буквално, в смисъл той го казва много, той го обяснява раздълго не широко как наистина буквално учените просто си казват, че науката не знае какво прави. Или дават си такива приперени. И той казва, че през това време има много теории, има много различни идеи, те са несъизмерими помежду, няма нищо общо. И оттам просто идва една от тях, която тогава се утвърждава по другите. Да, и той дава пример с Махала и разликата между Махало и примерно вятър на Егера и така нататък. Не са измерими, така че да, има нещо. Здравейте, колеги, казвам се Николай Тенев и съм студент от трети курс, специално психология на наука и икономиката и иновациите. Аз ще застъпя, мисля, че доста добре с вас, да се говориш за псевдонауката. И моето изложение е знам, че програмата е обявено като коментар в сигурно в този Грем Драгон, обаче това няма да е коментар, което ще бъде критика, което ще бъде трансцендентално, което ще отиде приканка малко и ще коментираме какви са необходимите условия за това, което Латур прави. То нещо той предпоставя много неща, което да дава отчет за тях. И ще покажем, понеже Латур има стремили си в своята книга, втора част от книгата, която се казва Необходимости, на английски Irreductions, да преодолее християнското мислене и субектно-обектното деление. Аз ще опитам да покажа, че той не само не успява да го преодолее, ами го възпроизвежда скрито в неговата рамка. Първата точка, която ще разгледаме, ще бъде за необходимостта и радикалната тъждественост, която Латур установява в своята книга. Неговата книга от 1984 година се казва Пасторизацията на Франция. Латур е философ и социолог, философ и социолог. В неговата книга представя своята антиметафизична рамка в втората част от книгата. Чрез нея той цели преодоляване на картезианското мислене и субектно деление, извършвайки едно радикално онтологично оплоскостяване, намиращо израз в снемането на всякакви метафизични иерархии, които биват представени като мрежа. Неговото първо и основополагащо твърдение, от което тръгва, е нищо не е само по себе си сводимо или несводимо до друго. Така още с първото твърдение възникват основните два проблема. Първият, с това Латур извършва перформативно противоречие, свеждайки нещата до несводимост, което действие се забранява от самото твърдение.
И вторият е, ако приемем тази несходимост на нещата, Латур се поставя в неизгодна за него позиция. Той утвърждава една конкретност и самотъждественост на биващите, като така всяко нещо е, т.е. съществува, каквото е, колкото бива чрез другите неща. С това той затваря биващите в тях самите и ги отделя едно от друго в тяхната скучна заедност, която следва да бъде описана като взаимодействаща. Нещата или дейците в рамката на Латур стават отделни и отделени, подобно на картезианските неща в света и неща в ума, между които липсва директна връзка. Това Латур възпроизвежда необходимостта дейците да бъдат свързани, за да опише наблюдаваното в света. Нещо, което виждаме и при Декарт, когато прави опит да свърже това, което е в света, с това, което е в ума. С това възниква питане. Ако всичко е толкова самотъждествено и несходимо, как е възможна връзката между нещата? Как е възможно взаимодействието между тях, когато винаги е отвъд самите неща? Как даден деец бива причастен на по-големи общи структури? За Латур този проблем се решава от процеса на медиация, който е транслацията или превод. Какво обаче е медиация и какво е транслация? Латур не дава обяснение на това какво е медиация. Но медиация, ако тръгнем от корена, идва от латинското медио, което означава в буквален смисъл да бъдеш по средата, нещо, което е по средата. Транслация, пак от латински, трансферо, което означава да прехвърли, да пренесе нещо, което пренася. Тоест транслацията е по средата и тя пренася взаимодействието между отделните дейци. Герем Карман също уточнява в своята книга Принцът на мрежите, че средството за свързване на едно нещо с друго е транслацията. Герем Карман пише тази книга, критикувайки Латур и неговата метафизика. Също изважда някои основни проблеми в нея, но не се занимава с необходимите условия за рамката на Латур. Той дава също, Карман дава също пример в своята книга за един такъв процес по медиация. И пример е следния. Когато Сталин издава заповед за откръжаването на Сталинград, започва огромна работа по медиация, за да стигне заповедта до фронта и да се изпълни от войниците. Така, процеса на медиация, транслацията е тази, която се оказва по средата, която опосредява взаимодействието между отделните дейци. Това посредяване между ще видим и Декарт, това е много характерно за него, той ще търси някакви други неща, с които да свържи нещата в света и нещата в ума. Така транслацията на по-високо ниво се явява като работа по медиация, която работа транслацията е между две или повече неща, които в теорията на Латур биват дейци, участващи в мрежа. Въпросът обаче е как следва да бъде това нещо наречено транслация, което седи между другите неща и ги свързват по начин, който им позволява да влизат в кохеренция помежду си, които надхвърлят тяхната конкретност и отделеност. Кое е това, което им позволява да бъдат обобщени? Тези въпроси не намират отговор при Латур. Вторият проблем е проблемът за транслацията. Тук съм извадил само две твърдения от рамката на Латур, понеже ще не стигне времето, но тези две твърдения са напълно достатъчни, за да покажат противоречивостта на това, което той се опитва самия да направи. Следното твърдение е, нищо не е само по себе си, т.е. нищо не бива, т.е. не съществува само по себе си, а винаги чрез другите неща. С това Латур лишава дейците или нещата от същности, които, както отбелязва и Карман. За Латур обектът не е нито субстанция, нито същност на деец, който се опитва да нагласи или да нанесе своите сили. Какво обаче е дейцът? Карман ще каже, че за Латур нещото е толкова, т.е. някой деец или примерно масата, няма значение, някакво нещо, е толкова конкретно, че нито една от неговите характеристики не може да бъде обрана като пая жена или мъж, т.е. не може да носи акциденции. Например, цвета на тази маса е акциденция и той не може да съществува сам по себе си, той е даден в масата. Друго, което ще каже Карман е, че дейцът не е привилегировано вътрешно ядро, т.е. всъщност, както при Аристотел, отвърнато от периферни акциденции и отношения. От тук става ясно, че Латур разглежда нещата атомарно, подобно на Демокрит. Те са единни, конкретни, неделими. С това обаче се получава онтологическа разглежданост между описание и описвано. Всичко, което Латур преди в несходимост бива решено от всякаква онтологическа тежест и така несходимост се превръща в един разказ и един наратив.
Описанието не отговаря на действителността, рамката не може да даде отчет за елементарна промяна, като примерно загуба на коса на човек, промяна на цвят на кожата и други подобни. То има интерес единствено от прагматично описание, което работи в определена област, тя е тази на науката, защото е работи в сферата на философия на науката. Дори така обаче той не може да обясни и отчете възможността за действие на дейците, особено когато дейците не извършват движение в пространството, за да въздействат. Това той го нарича премерване на сили, когато дадено нещо с друго, дадено нещо се взаимодействат, те премерват сили и това, което устои на това премерване, се доказва като реално, т.е. остава да съществува действително. Латур сваща действието единствено като кинетични, т.е. осъществява се във време в пространството и за него няма никаква разлика между действие и движение. Най-общо казано, за него действа това, което мърда, а ако не мърда, значи не действа. Проблема обаче, че ние имаме неща в света, които бидейки статично оказват влияние и неговата рамка не може да отчете това нещо, няма как да го обясни. Например, това е актьор, който излиза на сцената и просто в самото си присъствие, без да се движи, без да прави нищо, публиката реагира на самото му присъствие, се залива примерно смях или започва да плаче или нещо, някакво действие се случва, което не може да се обясни от физическо действие, което се извършва на сцената, защото такова просто няма. Така възниква питане, как трансформацията би била между дейците, когато те са атомарни и нямат нито същности, нито и акциденти? Какво е заобщо е трансформация, освен дескриптивните процес на медиация, взаимодействие между дейците, премерване на сили? Ние знаем, че трансформацията не е субстанциална, тя няма всъщност, не е идея, а е това, което е между дейците, когато взаимодействат. Тя е тъкмо това, което прави взаимодействието възможност. Така възниква въпросът как се появява, когато се появява и кога се появява. Малко преди действието или точно когато се случва. Или може би пък е винаги там. Латур не ни дава отговори на това. Така трансформацията не може да е дадена нито в или от дейците, понеже те не са субстанциални. Тя е между тях. Тя е отделна и отделена. В рамката на Латур обаче всички неща са дейци, които взаимодействат между си. Това поскостяване е необходимо, за да се избегне отчета за проблеми, за отчитане на неща, които се считат за ненужни, понеже проектът му има за цел да обясни само необходимите неща, тези, които са с практическа насоченост в определена сфера. Той обаче не може да отчете и да обясни дори най-необходимото основополагащо понятие в собствената си рамка, това за трансформацията, с което той трябва да извърши революция в мисленето, да наскочи така. Как трансформацията обаче може да не бъде деец, а нещо друго, което свързва дейците? Какво са тези сили, които се премерват, като не са дейци, акциденции, свойства, характеристики? Ако е процес, как е възможно дейци да влизат в премерване на сили? За тук рамката на Латур единствено възпроизвежда статиката при лекарите. Той описва нещата, без да може да отчете как е възможно изобщо това, което той описва, затова той единствено го предпоставя. Карман отбелязва в своята книга, че дейцът е, за разлика от субстанцията, той не е различен от качеството си. И за разлика от субстанцията, дейците не са различни от отношенията си. Така дейцът е качествата си и отношенията си, без да има някакъв постоянен носител, около когото те да кръжат и около когото те да бъдат носени. Отношението обаче не може да съществува самостоятелно, то е винаги между някакви неща. От тук следва въпрос, как е възможно да има носител на отношение, когато такъв обикновен носител изобщо няма? Кое е това, което се отнася към другото? Кое е това, което отличава един деец от друг, когато те нямат всъщност прецеденции или характеристики, а биват определени от отношенията помежду си? Кое е това, което бива определено? На тези въпроси Латур също не ни дава никакъв отговор. Това, което заявява Латур с твърдението си в 1.14, което е нищо не е само по себе си, а винаги чрез другите, е, че биващите са отношения. Така той имплицитно застъпва една антична теза, тази за едното и многото разгледната в Платоновия диалог. Той вижда, че нищо не е само по себе си, а само когато е сред други неща. Той заключава, когато е в отношение. От това той заключава, че всяко нещо е чрез другите си и никога чрез себе си. Този проблем е подобно разбирано, както казах в Парменид при Платон, и Латур застъпва така една радикална множественост, която преминава в относителност поради отрицанието на едното.
ето т.е. едното, което обединява всички неща. Така всичко става радикално, атомарно и само за себе си в своята отделеност, своята несходимост и определеност. И все пак мрежата от дейци е една и тотална, която описва, а дейцът бива разпознал като такъв. Как е възможно това, ако всеки е несходим до нищо друго? Изобщо как е възможно да кажем, че всяко едно нещо е дейци, какво обединява всички неща като дейци и какво обединява мрежата като мрежа, понеже те са едно нещо. Трябва да дадем много конкретни явления. Тук не може да избяга от хилядолетните проблеми в метафизиката. Третият проблем е проблемът с предпоставките, които Латург извършва, за да може да си направи програмата. Той е принуден да допусне, че транслацията, която описва, т.е. процеса между двама дейци, които действат на тази мрежа, е априори възможно, защото е наблюдавано. Той не дава отчета условията за нейната възможност да я предпоставя като заварено по същия начин, по който така предпоставя времето и пространството, както ще каже Кант, за да заяви накрая своето хоби. Така и двамата не достигат до решение на проблемите си, а несъзнателно допускат необходимите условия, без да дават какъвто и да отчет за тях, допускайки ги за толкова базови, че тяхната базовост им се явява като толкова очевидна, че в нея очевидност тя няма нужда от обяснение. Защото всички в крайна сметка споделят една и съща реалност и може да го. А проблемът при този мислене е, че това, което е очевидно само в действителността, докато в теорията тази очевидност действително наистина става очевидна, показвайки се през проблема. Как е възможно биващото, което е абсолютно конкретно и отделено, което е неспособно да има същност и еквиденции, но не бива само чрез другите, да бъде способно на действие, което действие се отвъд неговата определеност и преминава в взаимодействие, което се превръща и предава по такъв последователен и подреден начин, че всеки резултат от неговото предаване бива разбираем и възможен за описване и посредник между дейци в процес на медиация. Така транслацията на Латург се явява като необходима поради предварителната предпоставка на отделеността на нещата едно от друго. Именно транслацията показва възпривеждането на картезианското мислене и деление в рамката на Латург. Той изобщо не вижда света като свързано цяло, а като отделни неща, които трябва да се свържат някаква теория, просто защото действително се наблюдава такава свързаност. Той предпоставя, че ние споделяме една и съща действителност и че всички ние имаме достъп до нея, че тази действителност е интелигентна, разбираема посредством разума, че тя е последователна в определен ред, който е постоянен по всяко едно време на всяко едно място, че тази същата действителност подлежи на описание, което отговаря на нея самата. Той нито веднъж не дава отчет за нито едно от тези неща, а всички тях ги предпоставя като изначално базови. Толкова базови, че те няма да бъдат демонстрирани, обосновани или доказани. Латург предпоставя, че действителност има, но не има неща, които се взаимодействат, от което се ражда нещо друго. Той цели да опише само възможността за раждане на другото от предходните, без да се занимава с определените условия за възможността на наблюдаването. Така целият проект на Латург е изцяло единствено дескриптивен. Как обаче тази дескрипция е вярна, не става ясно. Ако пък е невярна, каква би била ползата от нея? Това, което прави Латург е не преодоляване на картезианския модел и неговите проблеми, а само едно негово заобикаляне чрез затваряне на очите за неговите проблеми. С други думи, Латург участва в състезание по етикетиране. Колкото и да не иска да се занимава с традиционна метафизика и да дава отчет, проблемът се остава. Как знаем, че описанието отговаря на описаното, когато нямаме връзка с нещата в света. И ако критерият е защото работи, защото това да работи, изобщо следва да бъде критерий и какъв е критерият за него. Защото това, което е прагматично е за предпочитането на това, което не е и как съм способен да познавам и разбирам в свят, в който отделеността е първата предпоставка, която се използва, за да се разреши отделеността. Това, което е транслацията за Латург при Wittgenstein се нарича процес на преминаване, който е преход от един член на веригата към друг. Той се получава чрез извеждане на един пропозиционален знак от друг, според дадено правило, сравняване на двата знака в дадена парадигма, която ни представя схемата на прехода или нещо подобно. Това е толкова смело допускане, колкото и Латурговата транслация. То стъпва на това, че е възможна не просто комуникативна, а общителна връзка, чрез която влизат в общение различните смисли, слова, дейци или пропозиции, за да сформират мрежа или верига, която да бъде интелигибилна. Допуска се, че нещата с различен начин на биване могат да влизат в смислено взаимодействие. Латург единствено допуска, че нещата го правят, защото такива са наблюденията на действителността. Той обаче не може да го чете, затова само го подлага на описание.
Така, неизходимости имплицитно показват, че хартезианската технология не само не се преодолява, а стично се възпроизвежда на друго съдържание. Сега предлагам направим преминем към доклада на Петко Калайджиев, тъй като тук ще се оформи интересен дебат между тях двамата, който да го оставим за след неговото представяне, което да бъде с действие някакъв. Не, ще се оправя само да не кажа защото съм сигурно все пак кратка презентация. Не знам доколко ще се придържам към нея. Колеги, само преди да мисля, че е важно да поясня, че до мен, поне в това, което аз ще представя и после можем да го обсъдим по-детайлно, утре не е толкова свърх метафизика. С това съм съгласен и мисля, че това, как да кажа, критиката е валидна от нас, да почва, че неговият метафизичен проект е по-скоро неуспешен. Но ползва, доколкото аз го разбирам, като инструмент генерира на социални текстове. Как да извади социологията на тази криза, в която хората не генерира много описание. И нейният от нашите е просто приемаме отделни неща за агентите на този стол и почваме да описваме как се е стигнало да изглежда така. И покрай това, по-скоро продукта не е точно правилно, а колко е любително. Ти си прав, защото една част от науката все пак е рефлектира за убийството и този друг поглед. Така че това е много. Важно да следне по-скоро не мога да видя пашката си. Не е проблема с ето ме поставя. Следне да го съдега. Ако лично може да се направи да всички не се там където става на историята. Звонно не се каже. Да, се бавим. Да. Там аз мога да кажа. Колеги, мисля, че се получава добре това така комбинацията с доклада на колегата, защото аз продължавам в някаква степен там, където той прекъсна нещата. В принцип, аз съм докторант в Политически университет и моята работа е фокусирана основно върху игровата теория, игрите като начин за социална интерпретация, социален анализ. В тази връзка съм се опитал да съчетая посредством различни идеи за това какво представлява играта и как играе. Две, по принцип, противоречащи си една на друга теории, но аз мисля в крайна сметка допълващо се да изпуснем определени позиции за тях. Това са теориите на Рандал Колинс за интерактивните ритуали, които и идейните вериги, и теорията на Брунвато, за която чухме сега, която е междувата теория. Като цяло, в един от предните си доклади преди известно време, аз говорих за това как когато са описани различните игри и игрови практики от големите автори по темата, най-вече Йордан Кресингтън в Homo Ludens, той говори за това как модерното общество по-скоро ще изземе игровото от всекидневието. Ще направи всекидневието ни по-скучно, монотонно, метанизирано и хората ще бъдат превърнати в по-скоро автоматони, някаква кибернетична, такава дистопична визия за нещата. Това се обяснява от това, все пак, че този човек е писал непосредствено след Първата световна война. За много хора тогава нагласата е, че технологиите, макар и да са в някакви насоки да са били ползотворни, в крайна сметка са били използвани за по-ефективно убийство и за една по-оптимизирана война. И от тази гледна точка той, според мен, много подценява способността на технологиите, на технологичното да създрави отново тази връзка, да стане по-хуманно и да стане по-меко към човека, за да може да
се свържи по нов начин с него. Как става това? Ами, ще започна от една пропозиция, която дава тук за различните видове дейци, което е много важно, която според мен е много важно, но не е достатъчно добре разгледана. Дейците по Латур могат да изненадват. Това е, което придава агентност на обектите. Изненадата е поставена в криза на очакванията. Изненадата е това, което привлича вниманието към мистерията на обектите. Тя е намек за нещо дълбоко, за двойственост. Когато нещо ни изненада, то ни казва за себе си, аз имам друг план, аз имам второ ниво, което може да бъде видяно, а може би и още, нали, впоследствие. Познатото по този начин бива уронено, накрадено, вкарано в някаква криза. Това, което е било познато, изведнъж се проявява елемент на непознатото. Тоест намек за нещо необявено от понятийния познавателния апарат, за нещо, което се е скрило в такъв смисъл. Това е провокация от разкрил се преди това скрит аспект. Всяка изненада, ако се спомните, всъщност една такава провокация, един предмет. Просто ние не сме подозирали, че той е сглобен от определени елементи, но той се чупи и виждаме, че от него всъщност има тематично. Преди съм гледане на социалното, Латур пише, социалното не е специална област на реалността, а принцип на връзки. Докато има изненада, има актьор. И ако няма изненада, няма смисъл да се говори за таинственост. Тоест, доколкото различните агенти в Латур могат да действат, предметите могат да действат, доколкото те могат да изненадват. Тоест, когато възприятелят види от тях таен слой, най-общо казвам. Но какво произвежда тази изненада? Как се стига всъщност до нея и самата тя какво произвежда, така да го кажа? Какъв е нейният продукт, в крайна сметка? Продуктът на изненадата, твърдя аз, е мистерия или таинство. Това е някакъв вид тайна. Когато нещо ни изненада и ни покаже, че той има двойственост, има допълнителни слоеве, ние да започваме да го разглеждаме като нещо, което се е прикрило. Предаваме му етикета, ако трябва да кажем в тази терминология пак, на тайна, на мистерия. Ако опитаме обаче да намерим решението на тази мистерия и вече потърсим някакъв отговор на това, каквото точно е скрито, това се превръща в гатанка. Има един преход от изненада към тайна и мистерия в гатанка в последствие. Но гатанката е игра. Гатанката е мисловна игра. Това е една провокация за това как да търсим отговора и как да се социализираме, търсейки заедно отговор. Обикновено гатанките, особено в древните общества, са служили точно за такова базово спотяване на членовете на определена общност. Чрез тях те са учили определени знания, които са били важни за тяхното оцеляване, които са получавали по-голяма емоционална връзка помежду си от това, че играят точно такива игри. С оглед на това, аз реших да потърся в антропологичната литература типологизиране на гатанките. Какви са видовете гатанки, които има като цяло изследване от различните видове антрополози? Могат ли те да бъдат сведени до някаква разбираема категоризация? Да, изследване в крайна сметка отговора, защото се оказва, че основно те биват три вида. Гатанка, която има един конкретен отговор или няколко такива конкретни. Гатанка, която цели по-скоро да се провокира генерирането на различни, разнообразни отговори, цели креативност и способност за бърза асоциативност. И гатанка, която е по-скоро посочване на парадокс. Това са гатанки тип зен плани. Не знам дали сте чували в зен будизма, има такъв тип гатанки, с които гурутата провокират своите ученици. Един от най-известните е как звучи една ръкопляскаща ръка. Никак няма как да знае, т.е. отговорът тук е, че трябва да разпознаеш просто парадокса на ситуацията. Тоест, гатанките биват, аз ги наричам така игриво, в ще дам някакви понятия за тези типа, пясъчник, тази, в която импровизираме и отговорите могат да бъдат по-свободни, т.е. когато се търсим креативност от наша страна в отговора. Пъзел, когато имаме един или няколко верни отговора, т.е. знаят се частите, вижда се крайната картина, не е ясен по-скоро пътя, по който да се стигне до тази крайна картина. И финално парадокс, гатанките, които просто генерират разпознаване на парадокс. Аз мисля, че това е валидно за Латур и за неговата теория, и специфично за STS, защото в самите теза е, че самата наука преминава през тези въпроси. Науката първо разпознава
и учените, когато се събират, за да вършат определен сърч по определена тема, те разпознават някаква изненада. Тази изненада или ги привлече или не, като съответно ако ги привлече, тя по-скоро става мистерия и тайна. Те казват, има нещо, което се струва да получим, да задълбаем, за да извадим скритост. Когато се задълбаят, те трябва да минат през някаква фаза. Един екип, когато се събира обикновено учени за да извършва научна дейност, той първо предлага различни хипотези за решението на определен проблем и това е еквивалентно на фазата на гатната пясъчник, когато решенията още са множество и е по-скоро креативността, това, което търсим. Оттам нататък преминаваме към съставяне на хипотеза. Хипотезата вече е пъзел, защото тук избираме от различните възможни, как да кажа, гатанки, коя от тях ни е най-перспективна, за коя най-лесно ще намерим решението, а то това се базира на това, че ние прожектираме някакво евентуално решение. Както при пъзела имаме някаква представа за къде ще стигнем на финала. Например, ако имаме познание за определен ген, че прави едно определено нещо, искаме да намерим един ген, който е за друго. Можем да кажем, както имаме ген за косата, ще имаме ген, който формира и образуването на ногтите при човека и следователно трябва да вземем една такава хипотеза, вече да се фокусираме върху това и да видим дали ще успеем да достигнем до някакви прозрения, които да си струват крайна сметка след това. Тази схематизация отговаря на предложената от Латур схематизация за транслацията. И то по-скоро от Мишел Калон, защото Калон е този, който дава 4-те фази. В първата фаза имаме изненада и това е проблематизацията. Когато още самият обект и, как да кажа, в много случаи не човешки деец, действа и предзадава най-базови, как да кажа, форми на това, което последствие ще стане една мрежа. Впоследствие имаме мистерия и тайна, което е заинтересуването, когато вече се започват да се събират различните дейци и участници в едно научно проучване и в една научна дейност. И накрая стигаме до фазата на гатанката, в която имаме записването. Това е enrollment на английски, което казва Латур. Защо казвам, че той се случва там? За това ще ни помогне Рандъл Колинс и неговата теория за веригите, защото ако гатанката е наистина игрови елемент и ритуален такъв, Колинс казва, че ритуалните елементи са това, което социализира и всъщност събира и поставя съответно социалните роли, защото в enrollment точно това се прави. Като казва, тогава вече отделните участници в едно проучване заемат съответните позиции, за да се вършат определен научен проект. Аз казвам, че това става, защото те преминават през различни фази на интереса, защото са облечени в една игра, чието фазите просто не продуцират, но в повечето случаи възпроизвеждат. Стереотипите, които съм сложил тук са нагоре и долу, индикират, че между тези проценти, че посоката не е еднопосочна. В случай не вървим само в една посока. Тоест, ако тръгнем от изненада, сте каквито да гатка и накрая решение, не е задължително да стигнем винаги до парадокс и до тази крайност, която минавахме през пясъчник пъзел парадокс. Ако примерно стигнем до... Ако нямаме достатъчно добра хипотеза, ние ще останем пясъчник, докато не се решим да имаме една хипотеза, в която всички да работим. В момента, в който влезем в една хипотеза, ще влезем в това, което нарекох пъзел, тази фаза, в която вече работим върху една конкретна хипотеза. Но ако тя не се окаже перспективна, ние можем да се върнем назад и да предложим друга и да започнем наново. Тоест, ходът на движение между различните фази на гатанката в този случай е обратим, т.е. не е еднопосочен. За Колинс идентификативните ритуали има 4 компонента. Присъствие, ексклюзивност, единство на фокуса и единственост и изподеленост на емоцията. За разлика от Латур, Колинс е системен теоретик. Той казва, че може да се измери ефективността на един интерактивен ритуал през това колко емоционална енергия генерира, а това може да се измери през, как да кажа, финни, неврологични и психологически наблюдения на самите участници, които се наложи. Тоест, той при него има input и output, това, което тук не се направя толкова и затова той говори по-скоро за вериги. Той казва, има няколко системи, които имат input и output, но те просто се закачат една за друга. И тогава, да, те може да изглеждат като мрежа, но всъщност това са отделни верижни ритуали, които се случват. Само като ако разгледаме нещата в детайл от гледна точка на играта и играта като един ритуал, той влизате в схемата на Латур. Имаме една мрежова теория за това как се навързват различните научни ритуални практики, най-общо казвам. За да се случат добре,
както той казва, има 4 компонента и да имаме резултат, който искаме да имаме от тях съответно. Като най-важен според мен тук е третият, защото единството на фокуса е това, което задържа играчите, дейците, участниците в определена мрежа да взаимодействат между си. И способността на елементите да изненадват и способността съответно на нечовешките дейци да изненадват и на човешките дейци да бъдат изненадани. Е това, което ги задържа техники, това, което според мен по Колинс може да се внедри при Латур, като задържащо мрежата. Тоест, докато имаме неща, които задържат вниманието, имаме възможност за мрежова интеракция и за мрежова свръзка помежду си. И това позволява да се разгледат, как да кажа, игрите като потенциален медиатор в този случай, точно по Латур като трансформатор. Защото в случая това, което позволява задълбочаващия се интерес на учениците и тяхната постоянна работа помежду си, всъщност, че са въвлечени в една прогресивно усложняваща се игра, докато тя не удари камък, като стигне парадокс, като тяхната катанка не доби нещо, което те не могат да се справят и трябва да се върнат сега назад, да щупят, да кажат пъзел, да правят хипотези и така нататък. Тоест, увлекателността е това, което свързва играта, свързва ритуалната верига на Колинс и свързва съответно мрежата на Латур. Защото доколкото успеят да се увличат различните елементи, до толкова те ще влязат във връзка и до толкова ще бъдат в мрежа, съответно в синергия между си. В оптималния вариант те биха били много, плътно свързани и биха били много полезни едни за други, включително човешки и нечовешки дейци. И биха могли да създадат среда, в която да се раждат повече новости. В крайна сметка това е, което също е свързано с играта и това още от Хелсинка и най-ранните и теоретици, ще има креативен елемент, че тъй като тя взема нашето внимание и го въвежда в определени рамки, тя може накрая да се твори нещо с това внимание, да го преобразува от нещо трансформатор. Кои обаче са основните елементи, които задържат веригата на Колинс? Това е интересно. Той казва, не всички участници в една ритуална верига са създадени равни, така да го кажа. И тук вече навлизаме в проблем с латуровата дистинкция, защото Латур избяга всяка иерархизация. И тук аз бих казал, че доколкото се опитаме да разберем колко добре работи един научен екип, ние вече не го гледаме като мрежа, а по-скоро като система. Защото ще трябва да измерим input и output. Трябва да видим претълпане по-скоро, да се движим отколкото по Латур. Защото ако се движим по Латур, няма да можем да дадем предиктивност. Това е една от основните критики на теорията на Латур, която ти споменава в някакъв колега преди малко, че тя не е толкова предиктивна. Че тя е по-скоро дескриптивна и хората, които искат да се занимават с научна работа, по линия на това, че искат да предсказват определени процеси, както много социолози искат, по-скоро ще видят проблем с това. Тя гледа по-скоро назад, а не в бъдещето, от тази гледна точка. Но Колинс казва, че за да имаме успешен интерактивен ритуал, който да е включително и такъв, който може да се приложи в научната среда, според мен, трябва да имаме така наречените социометрични звезди. Това е човекът по Колинс, който може да носи емоционална енергия от едната ритуална верига в другата. И по този начин да стане по-важен център, да събере хора около себе си. Това е по-любопитният учен, някой харизматик, човекът със странната идея, някой, който успява да събере вниманието на себе си по някаква причина в един такъв научен колектив. И другото, което можем да кажем, е, че за да има съчетание между един такъв човек и един такъв екип, където има наличен такъв човек с нещо, което да е ползотворно, трябва да има това, което може да се нарекат арени на изненадата. Да имаме ситуации, които позволяваме да се развият изненадващи процеси. Да създадем контекст, в който ние да позволим все пак нещо да влезе, което да не е предварително блокирано, ограничено. И ако използваме двете теории и се опитаме да ги зачитаем, както съм се опитал аз, мисля, че тук ни се подава една хубава подсказка за това как бихме могли да използваме
самата университетска и лабораторна среда за генериране на по-интересни открития. Просто трябва да целим да потърсим такива личности, които са по-скоро социометрични звезди, както ги нарича Колинс, и да търсим арени и авенюта на изненадата. Да опитваме да направим така, че тези неща да се срещат и да се срещат максимално често, за да генерират новости, научни открития и всякакви провокации с всеки път да открития. Благодаря ви за вниманието. А сега може да... Колеги, някакви дискусии, да, някакви кратки въпроси. Или между вас, ако искате. Значи, кратки въпроси за няколко минути, след което имаме кафе пауза, сте ожеднели и обладнели. 15 на минути ще направим почивка и пак влизаме. На мен ми е интересно никога какво би казал до Петко след... Аз чакам Нямам много против това, което казва, просто често подходя малко, понеже съм доста как директно, ще питам кой гатъка, колко са имат нуждите за хората за създаване на гатъка, крива, крива, тази интеракция с защото просто имат нужда да играят, какво изобщо представлява играта и подобни въпроси. Понеже ако примерно аз нямам съдържание за тези неща, всичко след това е просто като приказка в някакъв разказ, който просто няма онтологическа обвързаност и той просто е както тук дескриптивен, който не е нужно да е нещо лошо, въпросът е, че аз лично се интересувам от онтология и метафизика, най-вече. И ако нещата са скъсани от няма свързка между си, просто идва другия проблем, как знаем, че тази дескрипция изобщо е вярна, как знаем, че изобщо има някакъв свят, който мога да описваме. Различни са класически проблеми там при Декарт и схоластиците при огледането на човека от природата и привършването на субекта. Тук също заявява, че се изкриви да разрушят толкова в това. Смешното обаче, като прави тази дескрипция, той реално го утвърждава, защото той е този, който го описва това нещо, той е човека. Той създава някакви реакции. Така че да, това би по-скоро ми би било интересно. Откъде влизат игрите, играта, как се случва, така че влизат точно какво е играта, какво феноменологично подход бих лично аз предприял, или ако ти имаш някакви наблюдения, това е зависимост. Ти се радвам да чуеш? Първо бих казал, че ти гледаш на нещата доста по-философски, колкото аз. Аз предпочитам да гледам чисто социологически, аз съм говоря доста с различни философи, различни конференции в такава среда. И много често техните въпроси са от този род. Но как да кажа, че социологията допуска в някаква степен, че тези въпроси, които философията има, си ги решава тя си по-скоро. Защото за да бъде дори една социология ефективна, трябва да допуснем, че има това нещо като общество. Постоянно призяваме това какво е общество и защо мерим. Ние няма да можем да извършим нищо. В крайна сметка, цялата наука цели, както казах, някаква резултат, да покаже един модал, от който да се стигне. Докато това е фундаментален проблем, аз съм съгласен с че но не мисля, че това не е продуктивното от социологията, така ще го кажа. Според мен това влизаме в сферата на философите и се опитваме да не сме ли просто философите за това въпрос. Не знам, аз според мен би имал някакъв, ако се подходи технологично за игра и за гатъка и така нататък, може да се имплементира това в социологията. Сега, че другите въпроси, които са свързвани с имали всякакви зономони, това е много предходен въпрос, да съм речен, но погледнато изобщо към игра и технологичен подход, аз мисля, че това може да се имплементира. Има доста има опити в тази насока. Аз мисля, че изненадата е един добър ход за това, което бих казал като цяло, че ако трябва да разгледаме откъде тръгва провокацията на човека да се създава въпроси, мисля, че дори философията би се разкри, че изненадата е много важна. Да, точно така.
то пак може да се обвърши, нали, като помислим от тази гледна точка за играта като метод на опознаване на заобикалящото. Да, както и филмното, аз така гледам. Тя е начин за познаване, за описание, не е задължително за генериране наистина в този метафизичен смисъл, както Значи, колеги, аз, защото съм пролетен организатор, в моята младост, когато бях в вашата година, имаше една телевизия MTV, много важна за поколението на гледаците. И там имаше двама героя, и Васил Пъткев. Не знам дали да. Опасявам се, че този диалог на вас може малко така да ви звучи. Нека направим почивка, 10 минути и се връщам.